много важно за България в следващите години и то е важно и за света. Уважаеми приятели, надявам се да подадете ръка на това и най-вече да трасирате пътя. Знам, че Соломон си започва вече с това. За света най-важното нещо в момента е интернет. Моля ви, направете така, че в България Wi-Fi-а навсякъде да бъде свободен, свободна зона. Това е много силно и ако успеете да го направите, дори сега в рамките на тази кампания, моля ви, инвестирайте в една градинка или някъде, където да има един свободен Wi-Fi и от тук нататък, след 10 години, да речем, не знам на какъв е обозримия срок, но това би било много полезно, защото хората ще говорят безплатно по техните GSM-и, ползвайки услугата интернет и това ще увеличи размера на джоба на българина по един много-много според мен лесен път. Благодаря ви, ако го направите и се надявам силно, тъй като имаме чудесно отношение с вас, че точно вие сте хората, които ще го направите. А сега една последна песен от нас. Надявам се да я изпеем заедно, защото това е един неофициален химн на България, аз поне така го усещам. И бих искал, тъй като за нас е много камерно събитието в смисъла на това, че се чувстваме доста близки с голяма част от вас, сме приятели, да го изпеем без никакъв музикален съпровод, само с най-вероятно вашата подкрепа. Надявам се на това. С пожелание за успех, ето и песента. Хубава си, моя горо, нишешна младост. Хубава си, моя горо, нишешна младост.